Какво е реалност? Как изглежда? Как се чува, вкусва и как се чувства? Нужни ли са устройства, инсталации, виртуална проприоцепция, алтернативни усещания, адаптация, главозамайване и триизмерни проекции? Всичко е до усещането. Какво е реалност? Какво? Какво е реалност? Какво? Какво е реалност? Как изглежда? Как се чува? Как се вкусва? И как се чувства? Нужни ли са устройства? Инсталации? Виртуална проприоцепция, алтернативни усещания, адаптация, главозамайване и триизмерни проекции. Всичко е до усещането. Какво е реалност? Какво е реалност? Какво?